Адмирал SMD версията. Ма то те и да снимам като махам, то няма да има сигнали, защото е на дискриминация, ама... Аз снимам лопатата. Може пак да ударим някой сигнал тук, докато махам. Оп. Той плютко. Плютко дълго желязо, значи най-вероятно тел. Да. Ето как прекъсва. Продължаваме да търкаме. Сигнал ли имаше? Май бро. Оп. Корумпиран. Както ти викаш, корумпиран. Оп. Ох, той голямо желязо. Да, ето как пропуква. Сигнала закъснява. Обаче добре се държи. Удрям го, виж, в храсти, мрасти, не се смущава. Да, виж какво прави. Цак, цак. Добре. Ще върши работа. Аз в моята градина го тествах оня ден, ама то пълно с желяза. То не мога да му хванеш с пътиите. Постоянно се смущава. Сега виж как чисто се работи. Оп. Оп, сигнал. Кръстосваме го за всеки случай. Чист сигнал. Отиваме за лопатата. Аз ще си го снимаме. Ти си копай там. Чай да видим къде беше пак. Да го забравим. Няма да стане. Хваща лопатата. Ето тук беше. Ела да видим тук какво ще извадим. Ела да гледаш. Тук е хубав сигнал, пак ще изкарам някоя монета. Ама може и да е по-дълбока, защото слабичък ми идва сигнала сякаш. Още и в дупката ясни му е. Даже ще изваря пинпоинтера, защото ми се строя, че май в те са раздробените дупчици. Там е. Ботне му е с лопатката от задния път и готово. Адмирала не прощава, когато е с правилната сонда. Беше се преебал ти днеска. Ето тук вече. Чуса. Тук по-надолу май нека. И падна надолу. В ръката ти. Лошо. Алуминия ли? Алуминия. Не, няма как. То Алуминиева тел. Алуминиева те си го дава. Алумин. Добре, пак направо. Направо снимай. Снимай да го видим. Малък е, може и монета да е. Ти никога не ги оцелваш по репа, давай. Не е дълбок е. Не, тук фета стена е. Центъра, чай ще изкарам пинпоинтера. Стената? Не го чува стената. Надолу ще е ти нещо. Изгледаш като малък сигнал. Вече трябва да си го изкарал. Значи ще е някой капачка, що ме е толкова надолу. Не, тук фета стена трябва да е. Дълбок ще е, значи капачка. Той екстерата ти го даваш цвят, нали? Да. Ама го даваш и не на капачковите, което е добър знак. Може да е някой бронзов. Някой бронзово нещо. Да.
То дълбоко е. Вътре наистина е дълбоко. Искаш малката лопатка? Не, ще ударя още един табан тук. Добре. Аз ти казах. Лошо. Май изкребуца. Не, той е такоза. Той е по-ламедата. Да, ама ударих точно там, където е сигнала, само да не съм. Не, сигнала е, тук трябва да е. Да видим какво е. Там отзад се вижда нещо. Какво ти е? Светила ще... Не знам. Алуминий май някакъв, ама... Леко е алуминий. Дълбоко? Добре, да. Дълбоко, 25 см. Толкова. Айде следващия сега ще. Малко прекъсва, ама... 50 на 50 сигнал. Малко може и желязо да е. Но нищо, давай. Двоен сигнал, значи той е добре, може да е някоя... Не, сигурно е желязото да ти кажа, ама... Ще видим. Някой път, някой подкова може да е от... Точно към солната ли ще го фърлиш? Не, дълбоко е ти. А ти не си го целил. Другата стена. Не бе, там е... Бутнал си го даже. Някъде на плитко е. Правя с пинпоинтера. Тук е. Ще изварим още малко пръс. Вече трябва да я излязва. Сега ако не е навънка, не знам. Към мене е паднало някъде. Да, е тук в ето. Отгоре някъде. Не да го видим какво е. Да. Тук някъде. Даже няма въря пинпоинтера. Не, тук е в... Го де! Монетка, бе! Монетка е! Браво, Те, защото са баи точно заради това. Да, малко корумпиране. Да изчистим да видим кой е. 5 стотинки, колко? 5 стотинки... 62. Добре. Айде да разписа първата. Я. Идваш ли да снимаш? С екстерата. Ето това е сигнала. Виж, боскам човек в храсти, няма проблеми. Ето е сигнала. Той ако не е монета, аз да не се казвам Борил. Как ще кръста? Манка му. Почне по-стрема го фаща, ама... Ето където е точно, виж. Виж точно където е охлюва. Той в Данел в охлюва. Да е взял някой алтън. Ама той е отгоре, много силен сигнал. Някоя монетка ще е. Майстор на локализацията. Проблема, знаеш кой? Някой път, когато не мога да го локализираш, може би се оказва и голямо желязо. Ама сигналът ми е доста чист. Предполагам, че няма да е желязо нещо. Или може да е отпаднало в дупката. Да, дупката е паднало. Фак! Кажи, бе! Карата кръста, Христо! Капачко, бе, гледай. Вече не си Борил, Христо си вече. Гледай. Христо. Ице.